Привет на всички! Димитър Димитров, отговорник за проекта Красив Казанлък. Намирам се в село Долно Схърне, едно прекрасно място. Тази чешма е построена през 1997 година от един творец, който въпреки до столетната си възраст продължава да бъде активен, продължава да дава добавена стойност. Това е Бай Юсуф Емин Юсуф. Благодарение на този човек жителите на Долно Схърне имат възможността да пият прясна изворна вода, която е наистина страшно вкусна и всеки път, когато отпиеш глътка, наистина се чувстваш като съживен. За огромно съжаление намираме ето такива неща във водата. За огромно съжаление творението му е опорочено от хора, мои са граждани, които идват тук, наслаждават се на природата, но си оставят боклука. И се замислям, че всеки ден, всеки час, всяка минута имаме правото на избор да бъдем унищожители или създатели. Моля ви, бъдете повече като Бай Юсуф, а не като всички други, които просто си мислят, че могат да оставят боклука, който се намира в душата им на такива места. Бръкнете дълбоко в себе си и си задайте въпроса кои сме и защо сме тук. Бъдете живи и здрави и нека са светли дните. Чао!